своята близо 40 годишна история, Шуменският университет епископ Константин Преславски е продължител на традициите на Преславската книжовна школа. В 5-те си факултета, колежа в Добрич и Департамента за информация и повишаване квалификацията на учителите, университетът подготвя студенти в 48 бакалавърски и 35 магистърски програми. В университета работят 450 преподаватели с висока квалификация и множество признания за постижение в науката. С организацията на учебния процес и качеството на подготовката, Шуменският университет епископ Константин Преславски заслужи най-високата оценка на Националната агенция за оценка и акредитация за максималния срок от 6 години. Шуменския университет се намира една от двете в страната учебни астрономически обсерватории. Шуменският университет разполага с басейн, 2 стола и общежитие за 900 студенти. Станете студенти в Шуменския университет епископ Константин Преславски, ако сте млади и амбициозни, за да станете знаещи и можещи.